Здравейте, вие сте с Още от деня. Предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Лекарите и касата. Защо спорят? Какво показа кризата и време ли е за промяна? В студиото професор Петко Салчев, управител на Здравната каса. И още. 24 май. Чий е празникът? За езика и историята говори заместник ректорът на Софийския университет Климент Охридски, доцент Георги Вълчев. И така, първият ни гост днес е професор Петко Салчев, управител на Националната здравноосигурителна каса. Здравейте! Здравейте! Какво става между вас, касата и Българския лекарски съюз? Стига се до такова напрежение, че чак премиерът се въвлича за арбитър. Аз смятам, че не е време и място за напрежение, а място за конструктивни разговори. И може би това, как да го кажа, ще повлияе негативно както на стабилността на системата, така и на сигурността на пациентите. Именно затова запазихме и добрия тон и не влизаме в спорове, както се очаква да влезем в спорове. Нито аз, нито моите колеги от надзорния съвет, най-малко пък аз, който съм лекар, съпругата ми е лекар, сестра ми е общо практикуващ лекар, имам интерес да тръгна срещу интересите на лекарите в страната. Всичките ми приятели са лекари, най-близките, тъй че аз се слушам внимателно в тяхното мнение. На второ място, което искам да подчертая, е, че може би до някъде се наценява ролята и функцията на управителя на касата, тъй като част от упреците бяха към мене, който организира и ръководи оперативната дейност на Националната здравноосигурителна каса в съответствие с закона, правилника за устройство и дейността и най-вече на решенията на надзорния съвет. Кой упрек като... приехте личен? Моля? Кой упрек приехте като личен? Това, че казват, че е много тромав в администрацията, да, че действате бавно, да. И това ли е лични упрек? Да, защото по някой път трябва човек да разбира всъщност как действа администрацията и че много често, както например беше обявеното предложение на министър-председателя, на премиера, да се заплатят 1000 лева на общо практикуващите лекари и т.н. Трябваше да се организира целият процес, да се подготви, за да могат да бъдат платени и те ще бъдат платени в вторник. Да, но няма как да не разбирате, след като самия вие казвате, че много добре познавате и самия вие сте лекар, няма как да не разбирате обаче и техния гняв. Значи за тези 1000 лева, защото вие дадохте пример с тях, те трябваше още на 1 ноември да са изплатени. А става ясно, че те първа до 14 декември... Решението беше взето на 8 ноември. Как ще бъде платено на 1 ноември? Нали, все пак ние ще ги платим с задна дата, но се подготвят нещата. Не може днеска се дава едно предложение, на следващия ден да бъде то осъществено, тъй като аз затова подчертах, че трябва да бъде съответствие с закона, устройството, дейността и решенията на надзора. Управителят на касата няма самостоятелност на вземане на решенията. Тъй, че трябваше да се подготвят тези неща съвместно с надзора и да тръгнат. Сега само да изчистим за тези 1000 лева нещо, защото тук има напрежение и в друга посока. Освен, че идват със закъснение, вие казвате за ноември и декември. Да. А след януари COVID няма ли? След януари, ако се вземат допълнително решение, се договорим с Лекарския съюз и се осигурят средствата, тъй като ние знаем, че правителството е осигурило буфер. Ни ползваме част от буфера в момента, над 600 милиона. Това замярка ще бъде продължена и доколкото знам управител на надзорния съвет се е договорил с Лекарския съюз да се договори продължаването на тази мярка. Тоест, договорено е, те ще имат 1000 лева и след нова година, след декември. Ще това ли започнат казваш? Януари месец, начините на разплащане и договаряне, как ще се осигурят средствата. Договорено е, че тази мярка ще продължи. Ще продължи. Ама какво означава как ще се осигурят средствата? 600 милиона има, нали? Тези 600 милиона, те са обещани за годината и касаят и увеличаване на заплати, нали така? Да, значи пари има. Или няма касата? Касата има голям бюджет, който е свързан с дейността на касата. Да. Този голям бюджет, тъй като в нашия предварителен разговор ви казвате, че той е... Той е рекордно голям. Рекордно голям. Точно така. Над 5 милиарда. Да, този голям бюджет с нашите предложения и даже вече с стоматологичния съюз, заболекарския съюз се договорихме, запазват се увеличените цени
от тази година, тъй като ние ги увеличихме с 10%, ще продължи това увеличение на цените. По този начин ще се дигнат и съответно стойностите, които ще бъдат заплащани на лечебните заведения, януари месец ще бъдат преразпределени и ще се търсят различните варианти за продължаване на всички мерки, които правителството е взело и решило. Аз съм в непрекъснат контакт и с министър на здравеопазването, и с здравната комисия, и с съответните отговорни институции, така че там, където имаме възможност и трябва да се помогне, да се помага. Добре. Когато обаче казвате, че управителя на касата не е вездесъщ и че все пак има, и че не всичко зависи от вас. Той се надценява до някъде. Добре, и че сте надценен. Как обаче отговаряте наистина на гнева и яда на лекарите за тази бавност на действията? Няма как в такава ситуация кризисна, в която се взимат решения, вие да действате с месеци закъснение. А решенията се взимат, за да се приложат сега. Примерите не са само за хилядата лева. Момент. Да. Прословутия пример за PCR направленията, за PCR тестовете и направленията. Политическото решение беше факт октомври месец. Кога започнаха? Преди седмица. Разбирате ли? Не може ли казата малко по-бързо да се раздвижи администрацията? Или буквата на закона е толкова важна? Не само буквата на закона. Опитваме се колкото се може по-бързо да се изпълнява всяко решение. Ето аз затова ви казах. Ако трябваше да действаме по старите традиции, канали, които са действали преди, трябваше да извършим плащанията на общо практикуващите лекари след 28 този месец. Всеки месец ние плащаме около тази дата. Ето виждате, че във вторник ние ще започнем да се разплащаме с тях, както до 18-ти ще се разплащаме с болничните лечебни заведения и т.н. Но не може рязко всичко да се промени и да се очаква, че едва ли не ще действаме в чрезвичайно или необикновено положение. Защо не? То положението е необикновено. Положението е необикновено, но все пак има моменти, когато трябва да се планират нещата и да се извършат бавно, така че да се задвижат електронните системи, които са, да се задвижат счетоводните системи, да се заредят парите по сметките и т.н. Ние трябва да очакваме. Като казвате електронна система, там ставаше въпрос, понеже за PCR говорим, ставаше въпрос за два подписа, както се казва, да се сложат. Нали така? Вие чакахте да се уреди отношенията с Съюза, с Лекарския съюз, нали така беше? Защо се забавиха? За електронното направление. Да. Защо се забави? Електронното направление. Заради два подписа. Не заради два подписа. Как? Значи електронното направление по принцип е функция на Националната здравна информационна система. Ние сме участвали активно за това нещо, но Националната здравна информационна система не се изгражда от касата. Чакахме всичките тези компоненти да бъдат създадени, за да може да бъде пуснато електронното направление. И чакахте обаче това да се впише в рамковия договор. Извинявайте, но рамковия договор не е отменен. И закона не е отменен. Така е написано и не може ние да кажем отменяме рамковия договор заради това положение или отказваме се от всичките в момента неща, които са подписани 19-та година есента, само защото трябва да се реши много екстрено даден проблем. Да, той може да се реши бавно, спокойно, в рамките на необходимите срокове. Вие тези аргументи споделихте ли ги пред представителите на Българския лекарски съюз, които в понеделник обявиха, че ще има среща с премиера? Да. Не знам, вие ще бъдете ли на тази среща? Не мога да ви кажа, но... Поканен ли сте? До момента не съм поканен, но с Българския лекарски съюз имахме среща, имаме протокол подписан, където сме споделили всичките тези нашите неща, които са свързани и предложихме да не останат старите, всъщност по-високите цени на клиничните пътеки и на всички постигнати до момента цени. Тъй като направихме разчет, че може да се справиме с новия бюджет при тези цени. Добре. Бяха обещани много милиони на няколко пъти, че ще бъдат отпускани здравеопазването. Да питам обаче, може би за тези, които най-първо чухме за тях, над 120 милиона, 126 милиона, да. Получиха ли ги вече болниците? Защото и за това има оплакване. Значи болниците не са ги получили, те бяха обещани за здравеопазването, да го кажем най-общо. Като искам да кажа, че 61 милиона онзи ден
в сряда всъщност правителството взе решение и даде трансфер, тъй като беше преценено, че събираемостта на вноските няма да може да бъде осигурена, здравноосигурителните вноски, и трябва да се защити системата, така че да извършим всичките плащания до края на годината. Тъй че това са част от тези пари. Има ли в момента болници, които си чакат парите, а вие по някаква причина не им ги давате? Може ли така да попитам въпроса? Да, въпросът е правилен. Нито една болница не си чака парите. В момента, в който заявят извършената дейност, а и доплащането за неблагоприятни условия, ние веднага ги плащаме. Искам да ви кажа, че до октомври месец на болниците сме доплатили над дейността, която те са отчели, 133 милиона. Това говорим в момента за онзи стар проблем 2015-2016 за надлимитната, или това е друг проблем? Това е друго, това е доплащане. Например, те не могат да извършат поради ред причини заради системата, не могат да извършат пълния си обем дейност, и ние доплащаме, за да може болницата и персонал да се чувства сигурни, че могат да продължат дейността си. А общо за цялата система, общо за цялата болнична и извънболнична, сме платили 226 милиона лева, за да може да се чувства сигурна системата, че няма да се фалира някъде. Сколко? А за тези, които ме попитахте, да, над лимитната, така наречена, защото аз не я харесвам, а това е отчета на 2015, но не заплатена на 2015-2016 година. Споразуменията се сключват и до момента Националната здравноосигурителна каса е платила над 37 милиона. Вчера ни посочихме на лечебните заведения колко сме платили. 75 милиона, които парламента е определил, са в специална сметка, и когато дойде при нас съответното споразумение, ние веднага изплащаме. Тези пари са заделени в специална сметка и няма да бъдат използвани за друго. С колко лечебни заведения касата в момента има договор? Лечебни заведения, ако говорим за лечебни заведения, това са болници, извънболнична помощ, специализирана болнична помощ. Болници. Около 400. Около 400. Да. За да можем да си направим все пак някаква сметка и да разберем всъщност това, което ни говорите като цифри, горе-долу как излиш, защото не сме всички зрители чака до такава степен вътре в темата. Заговорихме обаче за лимит на болниците. Вие знам, не обичате, както се казва, лимит, но така или иначе това публично доби популярност. Няма ли да отпаднат изобщо? Това са така наречените прогнозни стойности, които по закона на здравното осигуряване, в началото на годината районните здравноосигурителни каси определят за определените болници на базата на това тяхните възможности да осъществяват дейността в съответния регион и предходни периоди. Тъй че това не са лимити, а стойности, които предварително болниците знаят за следващата година каква е тяхната. Това не отежнява ли прекалено много? Виждаме какво става. Няма друг вариант в момента. На базата на тези стойности, така наречена стойност, ние определяме 85%, които са базовата стойност, за да може да доплащаме, защото има болници, които не достигат и 85%. Тези, които надвишат тази стойност 75%, ние доплащаме всичко, както сега ще доплатим на голяма част от лечебните заведения до 18. Ще се захванате ли с клиничните пътеки, защото това е един от проблемите, който много сериозно се показа в тази криза. Да. Хронично недофинансирани някои, другите вече коригирани, разликата е огромна. Не е ли точно сега момента да се опитвате в тази ситуация? Така и ще помогнете още повече на лечебните заведения. Бих желал, но не смятам, че от 1 януари може да стане. Може да стартираме, като аз всичките, които ме познават, съм привърженик на съвсем друг начин на финансиране. Какъв? Как трябва да финансираме? Диагностично свързаните групи. На всички е пределно ясно, че когато пациента влиза, той не трябва да бъде предефиниран през клинична пътека, която определя всичко, което трябва да се направи, дефинира се предварително, дефинира се цената и т.н. И ако пациентът е на друго заболяване, просто няма как да бъде дофинансирано. Тоест, казвате ни, че в момента не е времето да се говори за промени в сферата на здравеопазването, за финансиране. Това ли ни казвате? Не, аз казвам, че в момента е време да стартираме разговорите за следващия бюджетен период. Добре, като ги стартираме тези разговори, в тези разговори ще участват ли темата и за преструктуриране на лекарствената политика? Защото когато седнахте на този стол, ви обещахте да премахнете частичното реимбурсиране на лекарствата за най-масовите. Да, ние сме готови и с нашите си разчети, но в момента такива са възможностите. Имахме наши предложения, които не се приеха. За следващата година ще продължим в тази насока, като смятам в началото на годината да направим кръгла маса
специално за тази група пациенти, които ползват лекарства, които са в извънболнична помощ и са ниско реимбурсирани от касата. И тогава ще стартираме разговора. Процедурата в момента за хронично болните и протоколите, чието срокове изтичат. Удължихме ги с решение на надзорния съвет. Бяха удължени и протоколите, и рецептите в момента, за да може да освободиме, как да го кажа, гражданите от този страх да не се трупат пред кабинетите на лекарите и да не се притесняват, че в тази криза трябва да призаверяват протоколи и да правят други неща. Това един път вече го направихме в началото на кризата. Оказа се удачно, имахме благодарност от пациентите. Ще продължим докогато имаме възможност и докато се договориме по-нататък по какъв начин да действаме. Благодаря ви. Много въпроси станаха незададени. Да, но тук трябва да сложим точка на нашия разговор. Това, което мога да кажа, че като ви слушам, обясненията ви звучат логично, като слушаме представителите на лекарското съсловие и техните искания звучат логично. Някъде трябва да намерите общата точка. Разбира се, аз съм винаги за диалог. Добре, ще видим. Благодаря, Петко Салчев, управител на Здравната каса. Вижте как продължаваме. май. Чий е празникът? За езика и историята говори заместник ректорът на Софийския университет Климент Охридски, доцент Георги Вълчев. Тази седмица парламентът окончателно приименува националния празник 24 май от Ден на българската просвета и култура и на славянската писменост. Той става Ден на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност. Поканихме за разговор доцент Георги Вълчев, историк, заместник ректор на Софийския университет Климент Охридски. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители. Нужна ли беше тази промяна на името? Според мен е точно в този момент такъв дебат беше абсолютно излишен, тъй като страната е затрупана от прекалено много проблеми, за да се връщаме отново към историята и то точно в такъв кризисен момент. Какво прави впечатление? Всъщност, действително всяка една нация при своето създаване намира някакво събитие, което превръща в център на своята идентичност. Нашия елит през 19 век е в една много сложна ситуация. Тогава, когато гърците вече са се представили като наследници на Древна Елада, Източната Римска империя, една идентичност, която Европа от Ренесанса насетне приема и Гърция се идентифицира с това наследство. Съседна Сърбия се ориентира към Косовската битка, прословутия Видов ден, който и до ден днешен разтреперва с основание, разбира се, всяко сръбско сърце, ползвайки символния капитал на удържане на устрема на османската армия към Средна и Централна Европа. Последните защитници на тази инвазия. Българите се търсят какво събитие всъщност да се превърне в център на тази идентичност и мисля, че намират най-доброто решение. Това е култа към светите братя, свети Кирил и Методий, и превръщат този празник, насищайки го с много гражданско съдържание. Той действително се превръща в празник на просветата, т.е. в празник на модерността, на пътя, който ние искаме да извървим вече към една модерна Европа. И разбира се, втория компонент, който е изключително важен, е, че през този празник те се опитват да подчертаят цивилизационния принос на българите в миналото за целия славянски свят. И опита в момента по някакъв начин да приватизираме, т.е. да побългарим още повече този празник, който, разбира се, е най-светлия, най-чистия, най-хубавия български празник, някак се идва в повече и говори за някакви политически, според мен, цели на заден план. Тоест, тук ви виждате повече политически аргументи, отколкото исторически и научни. Разбира се, мисля, че на състоялата се дискусия бяха преведени достатъчно аргументи от колегите от университета и от колегите от БАН, които показаха, че няма смисъл в момента
да се пристъпва към преименуване на този празник. Освен това, знаем, че нали, детонатора на този голям взрив, така да кажа, образно е натиснат вече. Нали? Знаем тезите и официална позиция на учените, които казват, че езика в Република Северна Македония е писменно регионална норма на български език. Срещу тях нали, са аргументите, че всъщност национализираме нещо, както и тази дума вие използвахте преди малко, което не ни принадлежи, защото и се започват аргументите, идвали ли са в българските земи Кирил Методий, така. Няма смисъл. Нали? В момента зрителите ни спорят дори с телевизора, абсолютно както се казва. Абсолютно съм съгласен. Този пожар как се гаси? Много трудно. Много трудно, защото всъщност тогава, когато историята попадне в плен на политическата употреба, тя действително пали страхотни пожари. Още повече, че тази, както я нарекоха преди време, романтична страница от нашето минало, е изпълнена с много кръв. Много жертви са дадени и спомена за тези времена действително е болезнен. Да се вменява на историята знак, че тя може да решава съвременните проблеми, не звучи сериозно в 21 век, защото обикновено историята в такъв тип политически употреби се използва като алиби. Тези проблеми трябва да бъдат решавани с политически средства и едва тогава при една нормална политическа обстановка може да се мисли за нормализация в областта на историята. Тоест тази съвместна комисия между Скопие и София с ваши колеги и учени обречена ли е на провал? Защото виждаме до сега зациклянето, как влизат на няколко пъти задънена улица. И като горещия картоф в тях. В тази ситуация, да. Тази комисия е натоварена с свръхочаквания, излишни. Тази комисия, разбира се, е изключително полезна. Тя вероятно ще свърши своята работа, ще очертае полетата на възможни компромиси, така че да се стигне до една постепенна нормализация. Но да се мисли, че от комисията зависи решаването на спорните въпроси между България и Република Северна Македония, е несериозно. Сега при думата компромис няма как някой да не възкликне, ама какъв компромис може да се направи с фактите? Историческите факти. Както казваме, напоследък след това даваме за пример, Гоце Делчев се определил какъв компромис, как се спори за такова нещо? Не би трябвало да се спори. Моята мисъл е следната, че всъщност изясняването на тези проблеми не са чак толкова сложни, ако политическата обстановка е нормална. Съвременната политическа обстановка е нормална. Няма как да се опитваме да решиме всички спорни въпроси в историята и едва тогава да продължим политическия диалог. Това е несериозно. Това никъде не е сработило с положителен знак. Знаете, много междунационални конфликти е имало и на полето на историята, но историята винаги е пренебрегвана в името на бъдещето, поне временно, до тогава, до кога трябва да се направи. Да не говорим, че всъщност ползата от една такава съвместна комисия ще се види едва след десетилетия, тогава, когато се промени постепенно учебното съдържание в учебниците. Няма как една политическа пропаганда... Къде? Учебниците в Македония, разбира се, и частично в нашите. Ние също не сме невинни. Ние сме нация и ние отстояваме някакви наши митове. Не говоря за Македония, а говоря по принцип. Във всяка една национална история има неща, които се четат с знаците от ценностната система на съответната нация. Има ли обаче червена линия, от която не трябва да отстъпят политиците ни? Политиците, да. Според мен това е големия проблем. Червената линия трябва да бъде до там, докъдето се касае за териториални претенции, където се касае за признаване на несъществуващи малцинства. Това, да, това за мен е истинската сериозна червена линия в днешния спор. Слушам ви и си мисля, възможно ли е език и идентичност да подлежат на преговори? Не. Не. Това са система от ценности, които се формират в мисленето на хората. Те битуват в живота на съответната нация, на съответната държава. И няма как да кажеш на един човек, който мисли едно, че всъщност трябва да започне да мисли от утре друго. Това няма как да се случи. Тук някой сега може да възкликне да каже, ама ние не искаме ли точно това от Скопие? Това е парадокса на ситуацията. Аз за това казах, че спорът трябва да бъде решаван
най-напред политически и след това в полето на историята. В полето на историята фактите могат да бъдат изяснени, признати, обяснени много лесно, ако има политическа воля за това. Историята не трябва да се ползва като алиби. Историята не трябва да се ползва като алиби. Добре. А в Европа разбират ли ни? Ние ли не обяснихме правилно проблема или напротив разбират ни? Мисля, че не. Вижте, не е толкова трудно да се забележи, че тази двустранна комисия в областта на историята зацикли тогава, когато имаше избори в Република Северна Македония. Политическо самоубийство е, ако тръгнеш да признаваш факти неудобни от гледна точка на действащата досега пропаганда и да се опитваш да спечелиш избори. Това обяснява зацикленето на работата в тази комисия. Не случайно Зоран Заев намекна, че работата може да продължи спокойно, когато минат изборите в България. Ние навлизаме в предизборна ситуация бавно постепенно и политиката започва да се възползва от тези проблеми, които съществуват в полето на историята. Прави ли са онези, които казват, вижте, те и в други европейски страни имат подобни сходни, болезнени моменти с съседите си. Някои казват, сега се едно французите да кажат, че френски е развитие на латинците, на италианците и французите да спорят помежду си, съкратих си изречението набързо, да спорят италианците и французите помежду си, нали, кой език е развитие на латински и затова им принадлежи. Да, по същия начин можем... Доколко това е състоятелна теза? Всички ние сме били в съседните балкански страни. Знаем добре, че дори без да владеем сръбски, можем спокойно да се разбираме с сърбите, те говорейки сръбски, ние български. Подобна е картината на целите Балкани. Тогава, когато тръгва езика от едно семейство, нормално е той да има свои общи начала. Оттам нататък, когато се образуват националните езици, вече се въвежда дисциплинираща роля на официалната граматика, на официалния правопис, на официалните лексикални системи. Така че няма как това да бъде център на спора. За мен, поне като човек, който има поглед върху традиционната култура на Балканите, специално православните народи, действително е изключително неполезно в момента ние да се опитваме да се скрием зад тези аргументи, защото те не работят. Няма как да сработят. Дори да бъде признато формално от страна на политическия елит на Република Северна Македония. Мислите ли, че хората, които са формирани десетилетия наред в такъв тип мислене, ще признае това в себе си? Това ще е една поредна, лицемерна стъпка в името на постигане на някакви политически цели. Не е това целта на занятието. Тръгвайки към общия дом, наречен Европа, ние действително трябва да започнем да споделяме ценности, трябва да проправяме пътища, да отваряме пътеки пред младите хора, да се опознават. Пътя на опознаването е най-добрия мост, който може да преодолее тези стари натрупали се проблеми. Пътят на опознаването. Добре, да се върнем пак към началото и повода, 24 май. Всъщност това различна тема ли от разговора, който водим и сега? Мисля, че в сегашния контекст тя не е толкова различна тема. Мисля, че става дума за едно и също нещо. И затова намирам, че точно в момента това обслужваше отново историческите аргументи, а не някакви други цели. Вижте, това да заявиш, че благодарение на дейността на учениците, които създават цяла школа, че чрез преводите, които са извършени, книгите, които са създадени, които навлизат в останалия свят, ние се превръщаме действително в един цивилизационен фактор за едно огромно човешко море. Това е най-градивното, което може да се направи. Аз за това започнах още с нашата интелигенция от 19 век, която го е проумяла. Тя не е тази капсулирана, затворена интелигенция. Тя пътува в Европа, пътува в славянския свят. Тя много добре си дава сметка, че за да бъдеш забелязан, трябва да представиш сериозен аргумент. И те са го представили. Финал на нашия разговор. Как да го завършим този разговор? Как да го завършим? Според мен
Историята е едно прекрасно място, но трябва да си даваме, че той е чужда, сметка, че той е чужда страна. И не трябва днешните проблеми да бъдат прехвърлени в полето на историята. Те трябва да бъдат решавани с днешните отговорности, с днешната визия и с мъдростта на днешните политически реалности. Да оставим полето на дипломацията, там да се решат тези въпроси. Много ви благодаря, доцент Георги Вълчев, заместник ректор на Софийския университет, Климент Охридски, историк. Благодаря. Благодаря и аз. Така се разделяме. Следващата седмица с вас ще бъде Надя Обретенова. Довиждане. We'll be right back.